Пролетта е в разгара си и имаме нови продукти, за които нямам търпение да ви споделя. Започваме с новите макари EOS FD. EOS FD макарите предлагат здрава, надежна и стилна Big Pit макара, създадена да издържи на натоварването при сериозен шаранджийски риболов, като същевременно осигурява отлична стойност за парите си. Разработени за отдадения шаранджия, те разполагат с високоефективна предна авансова система, която осигурява плавен и прецизен контрол, така че да останеш напълно в контрол при борба с големи риби. За да се гарантира перфектно редене на влакното и по-голяма дистанция при замятане, и двата модела разполагат с бавна осцилация. Това прецизно движение навива влакното върху шпулата с изключителна точност, позволявайки лесно и ефективно замятане на дълги дистанции. Предлага се в размер 12К, идеален за универсална употреба от къса до далечна дистанция, а размерът 14К разполага с по-голяма шпула и по-голям капацитет на влакното за риболовци, които търсят екстремни дистанции. EOS FD са макари, на които можеш да разчиташ и, което е по-важно, предлагат изключително добро съотношение цена-качество. Следват и нови попълнения в серията легла Camolite. Когато става въпрос за топлина и комфорт на брега, Camolite спалните чували те покриват напълно. Оценени като 4 сезонни, те са пълни с силиконово обработен 7-ядрен кух фибър, който запазва формата си и се разширява максимално, за да задържа топлината. Отвътре разполагаш с супер мек микрофлис слой, комбиниран с Sherpa флис горен слой. Усещането е толкова добро, колкото и представенето. Шевовете са проектирани да задържат топлия въздух вътре за по-дълго. Разполагаш и с здрави краш ципове, както и с голям вътрешен флисборд, който предотвратява излизането на топлина. Има и удобна качулка за възглавница, която държи всичко на място, докато спиш. В долната част циповете спират по-рано, създавайки уютен hot food job. Всичко е създадено да работи перфектно с твоето легло благодарение на еластични ленти и качулки за глава и крака, които пасват на повечето bedchair системи, дори и тези с единични крака. По отношение на размерите имаш 3 варианта, всички съвместими с Camolite, Voyager и EOS леглата, както и с повечето други на пазара. Компакт 210 на 88 см с тегло 3,4 кг. Стандартен 213 на 94 см с тегло 3,9 кг и XL 220 на 107 см с тегло 4,3 кг. Camolite Spot and Marker Double Sleeve прави транспортирането на оборудването супер лесно. Побира 2 сглобени въдици с Big Pit макари, идеално за спот и маркер въдици. Разполагаш с странични джобове за маркер стикове, както и по-голям джоб за Impact Spot или Spomp. Включен е измервателен ремък, така че си готов още с пристигането. Изработен е от здрав водоустойчив 500D материал с подплатени дръжки и сваляща се през рамка, създаден да издържи. Предлага се във варианти за 12 и 13 фута пръчки. Camolite Halo Bobbin Case е създаден да съхранява и защитава до 4 Halo дъмпи или Halo динки бобини. Това е ева формирован кълъв с прецизни вложки от пяна, които държат бобините, кабелите и хоки стиковите рамената стабилно на място. Направихме и сериозен апдейт на Edge серията с фокус върху екологични решения и ефективен риболов. В стремежа си да намалим еднократната пластмаса, почти всички останали Edge продукти вече са преместени в картонени упаковки. Маниста, втулки, вирбели, клипсове, всичко вече е в новия стил упаковки. Така не само подобряваш резултатите си, но и допринасяш за опазването на природата. Същевременно освежихме част от съществуващите продукти и добавихме нови към гамата. Разширяваме поп-ъп серията с Edge Tiger Nuts, реалистични като визия и отлични за водоеми с нежелани видове като раци. Оригиналните лайн алайнери се завръщат поради огромното търсене. Леко преработени, с по-изчистен дизайн, съвместими с повечето куки на Fox. Предлагат се в къс и дълъг вариант, както и в Naturals Green и Camo. LED клип системите са обновени така, че всички работят с размер 7 вирбели. В миналото трябваше да носиш различни размери вирбели, вече не.
Drop-off Runner Rig Kit също е преработен. По-компактен, но със същата функционалност. Позволява добавяне на PVA пек за освобождаване на тежестта. Почти 15 години след създаването им, Zika лайнерите получават нов дизайн. По-реалистичен, с оребрена структура, запазваща всички ключови елементи за ефективно закачане. Добавен е и XL вариант за дълбоки води, с по-голяма плаваемост и устойчивост на налягане, така че да ловиш на точната дълбочина. И стандартният и XL вариантът се предлагат в комплект с инструмент за зареждане, цветни втулки и пяна. Отделно се предлагат нови Foam Barrels в различни цветове, съвместими с Zika лайнерите, но и отлични като самостоятелна стръв. Добавени са D-алайнери и Spinner D-алайнери в стандартен и XL размер. D-секцията е изнесена максимално напред, подобрявайки отделянето на стръвта от куката и увеличавайки шанса за закачане. Новите попълнения включват и винчета за стръв, къси и дълги, за бързо поставяне на стръв, както и утежнения за куката 0,3 и 0,5 грама. Продължаваме с облеклото за теб и за нея. Ново в серията и перфектно за лятото, лимитирана Grey Explorer линия. Този цвят няма да се задържи дълго, като свърши. Включва тениска, ципиран свичър и долнище, а в дамската серия добавихме и потници. И накрая, след огромният успех на Spompex макарата, имаме цели две нови попълнения, с които да покриете всички риболовни ситуации. Spomp 12000E е здрава и надежна макара, създадена за захранване с 25% по-бързо прибиране от стандартните Big Pit макари. Прибира 124 см влакно на оборот с 6+1 лагера за плавна и ефективна работа. Разполага с двойни клипсове, шпула с капацитет 300 метра 0,18 плетено влакно и бавна осцилация за перфектно редене. С аванс от 18 кг, след като го заключиш, няма начин да приплъзне при замятане. Spomp Rapid вдига нивото още повече. Създадена за скорост и ефективност, тя е до 50% по-бърза от стандартните макари. 145 см влакно на оборот означава по-бързо прибиране и по-ефективно захранване. Защо е важна скоростта? Намалява времето на смущение във водата, позволява по-бързо захранване, намалява умората и подобрява ритъма и точността. Разполага със същите двойни клипсове, шпула за 300 метра 0,18 плетеняк, бавна осцилация, 6+1 лагера, антиревърс, ротор брейк и 18 кг аванс. Ако искаш по-бързо и по-ефективно захранване, това е твоят избор. След огромния успех на Spomp Tapered Braided Shock лидерите, получихме много запитвания за по-тънка версия и вече я има. От 40 към 18 либра вариант, който се стеснява в рамките на 10 метра от 0,35 до 0,18 мм. Предлага се на макари по 3 броя. Доказано намалява скъсванията и поставя нов стандарт в този клас. Това е за този месец. Както винаги, може да споделите кои са вашите любими продукти и да намерите повече информация за тях на foxint.com.